Група граждани се събраха пред Американското посолство в София на протест под надслов. САЩ долу ръцете от православието. Те заявиха, че има достатъчно данни за това, че САЩ грубо се намесват в църковните дела и именно те стоят в основата на разкола в Украина. Публично известни са финансовите зависимости на Вселенската патриаршия от САЩ. В тази връзка те разглеждат като натиск върху Българската православна църква скандалният отказ от страна на патриарха Вартоломей да допусне българския митрополит Киприан да служи на годишнината на Българския храм Свети Свети Константин и Елена Фодрин. Важно е да се отбележи, че именно митрополит Киприян главява синодалната комисия, която трябва да се произнесе по украинския казус. Протестиращите отбелязаха също, че хронологията на събитията в Украина ясно показва водещата роля на САЩ. А от погрома, който беше устроен по време и след разкола в Украина, страдат и хилядите българи там. Беше отбелязано също, че именно на 19 октомври американците награждават разколника Епифании и то за защита на човешки права, докато в Украина свещенослужители бяха преследвани, храмове бяха отнемани или подпалвани именно от поддръжниците на разкола. Странни са и наградите, които си разменят. Например, отец Александър, който осигурява връзката на Константинополската патриаршия с крилото на демократите в американската власт. През 2003 година награждава бившия директор на ЦРУ Джордж Тенет. На 13 декември 2018 година украинският разколник, така нареченият патриарх на киевската патриаршия Филарет, даде църковна награда на бившия заместник директор на ЦРУ Джак Дивайн. Последователността на събитията според тях говори много. Например, наскоро държавният секретар на САЩ Майк Помпео посети Гърция и намекна при какви условия ще се дават пари на Гърция, както и че е важно как ще се реши въпросът с украинската автокефалия. Дни след това Елатската църква реши да се произнесе позитивно за автокефалията и то на извънредно заседание по въпрос, по който мисли повече от година. Сега там върви скандал, защото се оказа, че много от митрополитите са против. Няма как да не се направи връзка с посещението на Помпео, подчертаха събралите се. Протестиращите издигнаха плакати с лозунги «Вартоломей – марионетка на Вашингтон». Марионетката Вартоломей оказва натиск върху българската православна църква. Епифании и Филарет – агенти на ЦРУ. Не на разкола в православието. Елатска църква – упомни се, върни 30-те сребърника на Помпео. САЩ – долу ръцете от православието.